Ти си. Значи проблема е, че на него въобще не му е скъпа. Тя го обичаше, те бяха най-добри приятели. Добре, защото аз ти да запишна лично, веднага ще ти разкажем от до. Всичко от начало до края. Да, днес беше края. Начало. Заради някакви пикли изкарахме, да. По-силно. Пиши на лично пич. Пич! Не пиш на бабка. Бъдете анонимен. Добре, чао. Иване. Извинете. Извинете, защо има такова чувство, че това е Иван? Стига си толкова.